Нещо пускача чефа. Не, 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 не. Умирам, умирам. О, не, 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 това миналия епизод ме уби. Здравейте на всички, добре дошли в втори епизод от Прорези, която никога, ма никога няма да си помисли, че може да умрете. Това е най-лесният модпак, но от периода на записване на миналия до сега всъщност епизод, научих някои други интересни неща, които всъщност не знаех в първи епизод. Аз не бях много запознат с самия модпак и трудно би било да оцелея. Преди видяхме в миналия епизод, че има някакви левели, левели за различни неща да могат да се използват и ако искаме всъщност да могат да използваме, трябва да дигаме левели и да крафтваме неща, което всъщност е малко... О, чакай, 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 аз съм мъртв, аз съм мъртв, аз съм мъртв. Да, ясно. Ей, какво е? Какво е това? Не! Какво е си сърпант и защо? Добре, няма значение. Се тая. Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, майко мио. Оле-ле, holy shit! Какво е това? Мале, не, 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 довиждане, довиждане. Не, скелет, защо скелет? Защо скелет? Защо точно скелет? Защо точно скелет? Айде, зомбитата, поносими са, ама защо точно скелет? Фак! А ти какво си? Няма ме нападнеш, нали? Добре, ти не си агресивен. Оу, не, йети. Ние сме приятели, нали? Оу, ти си добро момче, ще помогнеш ли, ще ме спасиш? Здравей, приятелю. А, не! Не ме убивай, моля се, изгори, просто изгори, просто изгори. Остави ме на мир, изгори. Можеш ли просто да изгориш? Моля се, просто изгори, изгори. Окей. Поне ме спълна на ново място, надявам се, че е по-хубаво. В меса ли ме спълна? Какво е това? Holy shit! А това какво е? Нещо пускача фа. Не, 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 не. Умирам, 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 умирам. Help me. Усетя ме намира. Чест. Оу, е, да, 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 да. Благодаря, благодаря. Оу, айран, yes. Буквално в момента ме е стар за живота ми. Какво е това? О, не, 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 не. Какво е това? Искам при него. Искам вкъщи, искам вкъщи, искам... Тук мисля, че съм сейф. Сейф, мисля, че съм сейф. Holy shit. Какво е това? Какво ме гони? Не, не, а ти какво си? Ти не си агресивно, нали? Спри да ме гониш! Нама не си си на територията, спри да ме гониш! Не, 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 не. Няма да умирам, няма да умирам, няма да умирам, не, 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 не. Приятели, спри да ме гониш, молят се, спри, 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 изроде, спри! Просто спри! Това не спира да ме гони! Вижте го бе, не спира да ме гони! О, не, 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 това в миналия епизод му уби! Това в миналия епизод му уби! Не, няма да ида при него, не, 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 не. А това не спира да ме гони, какво е това? А ти не си агресивен, поне това разбрах миналия епизод. Ти не си агресивен, но пък си много голям. А, не! Това ще ме достигне, това ще ме достигне. Водата можеш ли да влезеш? Кажи, че не можеш да влезеш в вода. Кажи, че не можеш да влезеш в вода. Не можеш, нали? Утайка мръсна! Добре, спълнахме се до къщата. Тая къща автоматично е наша. Има легло. Трябва да приспим на това легло задължително. Обаче виждате, че нещата не може да се използват, ако всъщност нямате това farming 2-3 story skills. А, е, това е, това е, това е, чакай, чакай. Да, е, това е. Building, gathering, gathering, не, всъщност, mining. Дайте всъщност да се поразходим в околността, там виждам нещо. Те фейчки, разбрахме на епизод, че са добрички, не ми правят нищо. Така, мисля, че тук те има нещо. Тук има мини чест, what? Това е готино, това е мини чест, искам този мини чест. Тук какво има? Това е жена, добре, взимаме, взимаме, може да не потреба така или иначе. Взимаме, тук няма нищо лошо е. Пайжена, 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 тук видях книжка. Така, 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 гъбка може би. Всъщност, дайте да вземи пайжената и гъбките. Конфискуваме всичко тази къща. Къща вече, да. Ти трябва да умреш, умирай. Почти умря, малко под половината кръв е на 32%, 28, 23. 19, мисля, че още 3-4 хита е мъртъв, да. Добре, той умря. Така, справихме с Creeper, даден и Gunpowder. С Shift или с десен бутон взимаме нещата. Тук има крави изтъкнати в земята, също така тук има храничка, която взимаме. Има нещо като баня или джакузи или басейн или какво е точно. Тук има помещение надолу, което... А, това е камина! Тук има нещо... Дърво, хора! Yes, дърво! Ей, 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 ей! Тъмва се обаче, затова ще си тръгвам. Така, взимам всичките камъчета от земята, да си направим с тех кобълстоун. И от кобълстоун си направим кирка, предполагам, и ще хода да копая. И мисля да влеза вътре, да видим какво имаме и с какво всъщност се разполагаме като цяло. Разгледах околността какво има, всъщност намерих един недър портал. Освен това намерих ето тези, мисля, че тръвопасни, доколкото изглеждат, смисъл не мисля, че ме нападнат. Добре, изникна много по-важно нещо. Успяхме да се направим кирка току-що. Тук мога да изпека някакви неща.
крия се на тъмно. Освен това, всъщност, нека да пробваме всъщност да съберем малко кобълстон, но всъщност трябва да се върна до къщи, а тук има готов недър портал, което е още по-хубаво. И ако случайно някой ден ми потреба, всъщност, ще знам, че тук има. Нека направо да му снимам и координатите. Ето така ще снимам и координати. Тъй като видях, че дърво не мога да крафтна чрез... Сега ще ви покажа какво имам предвид. Така не мога да крафтна дърво. И проверих, ето така като натисната на рецептата, как се крафта самото дърво. И то показва, че трябва да имам някакъв трион. И всъщност той има един айрон трион. Трябват ми 2 айрон ингата и 3 стика. Аз имам стиковете, само че айрон ингата нямам. Но обаче видях ето там нещо интересно и всъщност искам с вас да го разгледаме. И всъщност предполагам, че може да е спаунер, което може би е лошо, може би е хубаво. Тъй като ще имаме грайндър за нещо, всъщност все още не знам какво е точно това нещо. Гледащи са, не мога да го събера. Прекрасно. На майнинг имам 2 точки. Добре, мисля, че вече мога да го взимам. Да, мога да го взимам. Добре. Така, дигнахме 5 точки на майнинга. И сега можем да взимаме айрон, което е хубаво. Като, къде е другия айрон? А, е, тук има айрон. Така, ще вземем този айрон. Тук има айрон, да вземем и него. Ще за малко да... Вместо айрон да кажа айрон. Моля, какво направих тук що? Holy shit, успях да дигна печката. Явно като задържа shift, другите моля ли само печката? Само печката. Така, върна се вкъщи, ще тръгна да пека айрона всъщност. И скоро ще трябва да приключим епизода, макар да не ми се иска много, ще трябва да го приключа, тъй като всъщност вече направихме доста прогрес за този епизод и в следващия епизод ще се опитаме да експлорираме някои от по-интересните работи, като примерно нази кула или нещо друго, което ще намерим. А, т.е. то си има значение как ще го сложа, вау. Има някакви много странни брони. Много странни брони. Има някакви драконови брони. Окей, няма значение. Чайте сега, какво искам да си крафтна? Искам на това колко дюрабилити има? Доста всъщност. От какво ми е топло? Чакайте, what? Защо ми е топло? Аз нали имам айрон. Изчакайте, този айрон ще се направя... Е така, калдран. Защото смисъл... Като ми е топло, ще сложа ни калдран тогава. В... Е той ъгъл. Ще си крафтна... Е така една кофа. Ще си седа вътре, като ми е топло и готово, е така. Ще крафта ми си седа вътре. Друго нещо. Ще си крафтна наполовина ето така пръчки. Ще си крафтна една кирка. 8 майнинг. Е сега ще си дигнем майнинга, няма проблеми, чакайте само малко скил. Майнинг. И е така ще си дигнем майнинга. Ей, само 6 точки ли имам на майнинг. И е, чакайте всъщност, сега ще пробвам дали всъщност има нещо специално майче и за дрехите трябва. Да, Defense 8, окей. Okay. Еми, за сега няма да крафтам нищо, но всъщност до тук ще приключим епизода, тъй като да, има още неща, които мога да свърши този епизод, а и особено, че не ми се приключи епизода, но пък ако искате да продължаваме, тъй като всъщност вече се добихме с айрон, което вече мога да крафтваме и планкове, пръчки и така нататък. От тук нататък вече започва интересно, така че ако искате да пропускате някои от бъдещите епизоди и също така ви харесва тази поредица, оставете едно харесване и разбира се, абонирайте към банка, за да знаете, че няма да пропускате някои от интересните клипове на тази поредица или примерно на Survival Me, който е горе на удивителната, започваме и Hardcore Survival и до следващия епизод, чуваме се, айде!